Здравейте! В това видео ще ви покажа как създават поръчки в системата, създадена специално от Morato за всички наши партньори. За целта е необходимо да влезете в меню поръчки и веднага тук ще видите визуализирани всички поръчки, които сме създали с моите колеги. Съответно можем да си ги филтрираме по дата и по статус или да ги експортираме наведнъж. А тук на бутона и имаме информация. Малко обяснение как се случват нещата. Така, както виждате, това е номер на поръчката, име, телефон на клиента, крайния срок, кога трябва да бъде готов съответния артикул, какво трябва да доплати като цена, дали има някакъв проблем, статуса на самата поръчка, за да го видим, натискаме върху ученцето. Ето вижте, в момента това е Кутненски столове, има поръчани и е на статус Лобков. Като штракнете на трите точки отстрани, може да влезете директно в поръчката, може и да изтриете по принцип, може да натиснете върху името на клиента, пак може да влезете по този начин вътре в самата поръчка. Съответно, така се визуализира поръчката. С данните на клиента можем да я завършим, може да я проверим в графика какво се случва с нея, нещо да променим, да я изтрим или да добавим коментар. Надолу, като отидем, виждаме каква е била оферта за тази поръчка, какво е платил клиента, какво е останало, какви разходи имаме по тази поръчка, какви материали не трябват, проблеми, ако има и така. От тук виждаме генерираните оферти. Натискаме тук и генерираме нова оферта, примерно за физическо лице да е. Избираме, примерно тази жена иска да си поръча и маса, която да 2 броя, хайде да са, по 300 лева. Съответно ви пита с или без ДДС. Избираме да е с ДДС и плащане по банков път. Когато го запазим, директно на оферти долу, ето тук, се генерира и втората оферта, която създадахме. Когато натиснем върху ученцето, ни се появява директно в PDF файл, който можем да го разпечатаме, да го дадем и на самия клиент, тъй като той ще е с вашите си данни, ще представлява като фактура. Имаме си данъчна основа, ДДС, сума за плащане, аванс за проектиране, аванс за производство и преди монтаж. Всичко е разбито. Оттам даваме, назад се връщаме и продължаваме да разглеждаме надолу менюто. Ето тук се отразяват плащанията. Можем да видим всъщност как се е отразило плащането. Ето му на 27 500 лева е платила клиентката, остава 220. Всичко се излиза нанесено както е. И попълваме абсолютно всякакви типове разходи. Ето тук имаме дори файлов качен. Може да качите Excel таблица, ако искате, снимки и така нататък.